че контактна е. Така е. Много сериозен. Двамата не. Приехали. Айде, ставай ти. Скажи пока, помахай ручки, девочки. Пока. Виждаш как се зарадва? Скажи пока, пока. Помахай ручки. Чао, чао, Леони. Чао, чао. Леона, дай чао. Чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Слепер. Ще му разбраем, че за Къде той отива? 5 месеца, че идва. И викаме ти вече, аз с 5 месеца, ако се варим, това е с 5 години. Нямам цяло 50 стотинки. И той трябва да си намери някой. Имаш ли 50 стотинки? Те с 50 ли работят? 50. Не пише, че 50 стотинки. 50. Ние нямаме ли още 50? Нямаш ли? Аз предния път, като бях миналата седмица, дадах, развалих на една рускина, след това ние ходихме като камери да обикаляме. Викам, бре. Дават 1 евро. Да, тя пък ми даде евро. Супърка. Беле. Нещо 1 лев, 1 евро даде за мина. Аз нямам 50 стинг, пък имах 1 евро. Къде отиваш, Лана? Къде ще да вървиш? Аз да се кача ли тук при тебе?